Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Съществено затопляне и слънчево време се очакват през повечето празнични дни. Не е изключено в събота и в неделя температурите да надвишат 30 градуса. В близките часове валежите навсякъде ще спрат, а до сутринта и облачността ще намалее. Сутрешните температури ще са между 7 и 12 градуса, в София около 9, а максималните ще бъдат по-високи в сравнение с днес, между 19 и 28 градуса. Ще бъде слънчево. След обяд ще има временни увеличения на облачността, но само на отделни места в планинските райони ще превали слаб дъжд. И в планините времето ще е предимно слънчево. В следобедните часове са възможни временни увеличения на облачността. На места, главно в Стара планина, ще има краткотрайни валежи от дъжд. Ще духомерен вятър от запад-югозапад. Максималните температури в курортите ще са между 11 и 16 градуса.